Мечки. Вас страх ли ви е? Абе да ви кажа честно, и на мен не са ми много страшни. Така, тук нещо. И какво си бе? Оса ли са? Пчеличка ли си? Какво си? Пчеличка. Пчеличка. Ти прекрасна госпожице. Принцеса. Вие да сте чували в оная гора принцесите да имат телефони? Не! Да сте чували принцесите да имат телефони? Има телешки. И аз си мисля, че те си приказват по уния невидими жички. Тук, къде ти билото на тебе? Сложи си маска. Жаба кикирица, дърта магарица. Тая жаба ми прилича на най-непослушната жаба, която мал си представите. Ти? Аз съм Печка. Печка? Лисица! Я тихо сега, я тихо, тук едно малко незабележимо нещо. Какво с ти бе, моето детенце? Мравка! Искаш ли да ни изпееш една песничка за мравката? Искаш ли да ни изпееш една песничка за мравката? Да. Я да изпеем, искаш двете да изпеем заедно? Или искаш само ти да изпееш? Мравчишката. Мравчишка.